От векове наред хората спорят за формата на нашата планета. Днес имаме даден отговор. Науката е категорична, че Земята е кръгла. Имаме сателитни снимки, космически мисии и хиляди доказателства, и все пак има хора, които вярват в нещо различно. Според тях Земята не е сфера, а огромен диск. И на ръба на този диск се издига стена, ледена бариера, която никой не може да премине. Така се ражда една от най-известните съвременни конспирации, а именно митът за ледената стена. Според така нареченото общество на плоската земя, тази стена е самата Антарктида. Кръг от лед, който обгражда света и пази неизвестното отвъд него. Някои вярват, че отвъд стената има и други континенти, а други, че там е самият край на света. Поддръжниците на теорията често посочват Антарктическия договор от 1959 година. Той ограничава достъпа на обикновени хора до континента. Според плоскоземците, това е опит да се скрие истината, че не сме виждали цялата Земя. Носят се истории за експедиции, които никога не са се върнали. За пилоти, чието радари се объркват, когато приближат полюса. За сателитни снимки, на които определени зони винаги са замъглени. Съвпадения или нещо повече? Ако се разровим в интернет, можем да намерим всякакви видеа, показващи експедиции до тази ледена стена, но всички от тях са фалшиви и направени с помощта на изкуствен интелект. Много такива клипове дори биват изтрити от самите платформи, като причината не е ясна. Може би да не се разпространява дезинформация или пък искат да скрият нещо от нас. Може би никога няма да разберем дали ледената стена наистина съществува. Дали е просто измислица или загадка, която се струва да се проучи. Въпреки това, тези истории ни напомнят колко лесно е да се усъмним дори в най-сигурното. Независимо в какво вярваме, винаги е интересно да погледнем и другата страна на историите. Благодаря, че гледахте. Ще се видим в следващото видео.